точно за този референдум. Интересно е, че примерно предполагам става дума за 38 година референдумът в Австрия, нали? Но интересно, че малко преди това канцлерът Шушник, австрийския канцлер, всъщност планира да направи референдум с въпросът: искате ли Австрия да стане част, грубо казано, искате ли Австрия да стане част от Райха? И понеже Хитлер не е бил много сигурен какъв точно ще е резултатът от този референдум и че този референдум няма да носи необходимият резултат. Защото в такива случаи целта на референдума не е просто да покаже 51% за, 49% против. Или да проучи настроенията. Или да проучи настроенията. Целта е да се покаже, да се забие знамето, да се покаже смазващото превъзходство на едно мнение за друго. Хитлер, знаем, вкарва войски в Австрия и след това прави по същество същия референдум. Тоест, нали, като идея. Само, че резултата вече знаем какъв е.